Нека значи трябва да е извито, значи е платен. Или е бан. Чудо. Това е сигурно наш колежче. Преди 20-тина години бяха снимали един филм за един строител в България. И той в София на едно кръстовище вика: къде отият тия хора, бе? Ама ние трябва да влезем от другата страна.